Здравейте! Аз съм Николаш и днес ще ви покажа едно нещо, което съм сигурен, че ще го открия и да не си мислите, че копирам слави. Не искам да го копирам, само да обобщя всичко. Вижте едиците, къде може да откриете тази бутон на това третото. Вижте. И така. Отваряте Clash Royale, отивате тук и ето ви го тайния бутон. Какво прави той? Сега обобщим какво прави той. Той е същия като, ето вижте, даже тук му показва какво сме се писали с Supercell. И затова не е чак толкова хубав, как си мислите ви, така че не може да направи нищо хубаво като хак. Не, аз не знам да направи нищо като хак. Може да си го оставите, ако искате, може да не го оставяте, ама ваша си работа. Ама аз си го правя на английски език. Най-хубавия език. Не, че най-хубавия, ами най-разпространения език. И това от мен е... Искам да видим някой реплей. И това всъщност беше от мен. Искам да ви кажа на Goodfeels са обединени и който се абонира може да влиза, всъщност не може. Имам един приятел, който може и да направи клан и скоро може да идвате. И чао!